Best for soil – болести в почвата. Практическа информация. Здравейте, аз съм Мигел и съм растителен патолог, което означава, че изучавам болестите по растенията. В това видео на Best for Soil ще намерите обяснение какво предоставят болестите в почвата, как да ги разпознаете и защо са важни. Болестите в почвата се причиняват от организми, живеещи в почвата, в които заразяват корените, коренищата и кореновата шийка на растенията. Почвата е обитавана от много разнообразни малки живи организми. По-голямата част от тях участват в разграждането на органичната материя, допринасяйки за превръщането на органичните отпадъци в минерални хранителни вещества и органични вещества. Които са от съществено значение за храненето на растенията и поддържането за здравето на почвата. Въпреки че практически всички тези организми са полезни за растенията, малък брой от тях могат да нарушат нормалните функции на растението, като по този начин причинят болести по растенията. Микроорганизмите, които причиняват тези заболявания, се наричат патогенни почвата а болестите се класифицират като болести в почвата, тъй като организмите, причиняващи тези заболявания, прекарват целия или част от жизнения си цикъл в почвата. Има няколко общи симптоми, обикновено свързани с болестите в почвата. Много от симптомите се появяват първо по корените или по основното стъбло, тъй като това са растителни органи, които са в директен контакт с почвата. Нематодите причиняват лезии или деформации на корените, Гъбичките причиняват нехрози, гниене на тъканите или загниване. Някои патогени имат пряк ефект върху качеството на реколтата, например при морковите. В други случаи гъбичките колонизират дървесната тъкан след проникване чрез корените, което води до намалено поемане на вода и минерали. В резултат на това на по-късен етап се появява пожълтяване или увяхване. Горещите и сухи условия ускоряват развитието на симптомите на заболяването. Симптомите могат да бъдат объркани с липса на напояване. Следователно, правилната диагноза е отрешаващо значение, за да се знае дали патоген е отговорен за симптомите. Диагностиката ще позволи ефективна борба с болестите в почвата. Един от проблемите при разпознаването на болестите в почвата е в най-ранния стадий на развитие на болестта над земните части на растението, като листа и стъбла, не проявяват симптоми. Възможно е също така да не се показват надземни симптоми. Това може да се случи, когато степента на заболяването не е твърда напреднала. И все пак, дори при липса на ясно разпознаваеми симптоми, развитието на растенията може да бъде намалено и добивът също да намалее. За разлика от болестите, пренасени във въздуха, при които симптомите са ясно видими и където значението им понякога се надценява, влиянието на болестите в почвата често се подценява, тъй като не могат да се видят ясни симптоми. Когато условията са благоприятни за развитие на болест в почвата, цялата реколта може да бъде загубена, което е катастрофално за производителя. Например, вертицилино увяхване, вертицилиум далее, е гъбичка, която прониква в корените и след това в съдовите тъкани на податливо растение. Провокира увяхване и по-късно смъртта на цялото растение. Други гъбични патогени, например анактрозна, колето трихом кокодес, могат да унищожат корените на заразените растения, след което това вече не могат да поемат вода и хранителни вещества. В резултат на това растежът на растенията се забавя и добивът ще намалее. Растителните паразитни нематоди също могат да причинят загуби, като в добива, така и в качеството. Някои нематоди са специализирани в едно семейство от култури или растения, например картофините, цистообразуващи нематоди, които заразяват само картофите. Други видове нематоди са многофазни, което означава, че заразяват редица култури. Кореновите нематоди от видове мелоидогине принадлежат към тази група и създават проблеми при голям брой култури в цяла Европа. С постепенното премахване на метилбромида, силен химически почвен фумигант, пренасенето от почвата гъбички и на придобиват по-голямо значение. Пореди загубите, причинени от патогени в почвата, се отделят голямо значение и много усилия за инактивирането и елиминирането на възможно най-много патогени в почвата преди засаждане на нова култура. За да се постигне това, върху почвите се прилагат много токсични химически фумиганти или пара. Въпреки това, обеззаразяване на почвата чрез тези методи е скъпо и вредно за всички живи организми в почвата, включително полезните микроорганизми. Десетилетия наред интензивното земеделие прекомерно използва и злоупотребява с химически дезинфиканти. Като по този начин намалява всички видове живи организми в културните почви, което оказва голямо влияние върху естественото плодородие на почвите. Възстановяване на живота и здравето на почвите е възможно. Няколко практики могат да допренесат за възстановяване или поддържане на нивото на плодородието и да помогнат за избягване или намаляване на огнищата, причинени от болести в почвата. Някои от тези практики се популяризират от Best for Soil, като компост и органични добавки, покривни култури и зеленото рене, анаеробно обезразяване на почвата и биосоларизация.